Всички, гледайте каква хубава вода, значи тече. Къде стана вече долу-горе към 5-6 минути. Идеално, идеално. Къде работим си, точим си герана от една страна и гледам да задълбочим малко и да направим тук герана на бат Гошо. Дано да се получат нещата. Къде тръбите са тук вече, те сме приготвили. Хубаво е, чакъл е готов вънка и той чака. И след малко ще започнем да слагаме тръбите. Къде, гледайте каква хубава вода. Точим и, след се казва, няма източване. Даже затруднено работиме в момента, но няма как. Трябва да се работи. Трябва да се работи, трябва да направим тези кладенци. Хората искат кладенци, а ние искаме да ги изкопаем както трябва. Това е за днес, приятели. Вижте какво става. Помпата няма спиране. Няма спиране. Къде. Вижте колко минути се отива. В процес на работа сме. Къде. Гледайте какво става. Тук стана директно язовир. За сега това е. Чао на всички!